Ден 913. Днес има много актуализации от посоката на Курск. Тук в решителна маневра украинските сили започнаха серия от флангови атаки около Куренево, принуждавайки руските войски да се разпръснат и да отслабят защитата си. Възползвайки се от момента, украинците предприеха внезапен мощен штурм, хващайки руснаците неподготвени и нахлуха в града. След неотдавнашните териториални придобивки близо до Куренево, украинските сили бяха блокирани както на северния, така и на южния му фланг. На североизток, около наскоро превзетите села Олговка и Матвеевка, украинските войски се сблъскаха с препятствия поради естествената бариера, поставена от река Крепна и прилежащите езера. Това предимство на терена позволи на руските сили да укрепят отбранителните си позиции, което затрудни напредването на украинските сили по-северно. Село Журавли, превзето по време на предишните офанзиви, се намира на север от река Крепна. Неговото местоположение предлага стратегическо предимство за украинците, тъй като им позволява да поддържат предмостие през реката, улеснявайки потенциални атаки, които биха могли да заобиколят основните руски защити, разположени близо до Олговка. Ограничената инфраструктура на Журавли обаче ограничава способността на Украйна да поддържа широкомащабна щурмова сила, способна да преодолее руската отбрана по реката. В същото време руските сили в района нямат достатъчно войски, за да организират контратака срещу украинското предмостие при Журавли. При тези сложни обстоятелства украинската цел в този район е да заобиколят руската отбрана по река Крепна и да пробият позициите им в селата Дуровка, Жиболовка и Ветрено. Районът между тези села се състои от широки открити полета без значителни руски защити, оставяйки града като последната организирана линия на съпротива. Осигурявайки тези села, украинските сили биха могли да извършат флангова маневра на север, напредвайки към града и стартирайки битката директно до Куренево. За да се постигне това, те трябва да разширят предмостието си на север от река Крепна, което изисква засилване на настъпателните им усилия към град Калчук. Украинците се насочват към селата южно от Калчук, за да разтегнат руската отбрана по протежение на река Крепна и да се свържат с предмостието си при Журавли. По този начин тяхното командване може да подсили предмостието с допълнителни войски, проправяйки си път за окончателен удар на север към Куренево. За разлика от него и фланговете му, районът около Калчук е по-малко защитен от руските сили, поради недостиг на боеспособни войски в Курск, като по-голямата част от техния фокус е съсредоточен върху Куренево. В района на Калчук руснаците разчитат на ограничен брой части на морската пехота, които са разпръснати в района, за да участват в сблъсъци с украински диверсионни и разузнавателни групи. Освен тези разпръснати части, руснаците нямат организирана отбранителна линия в този сектор, което го прави уязвим за украински атаки и потенциални дълбоки удари в тила. Кадри от региона показват група украински бойци, слизащи от машина Страйкър, след като успешно са атакували руските сили дълбоко в тила. По-късно един от бойците сподели кадри на неутрализиран руски войник в непокътнат камион УАЗ, оборудван с системи за радиоелектронна борба. Тези системи обикновено се разполагат в тиловите райони, за да защитят войските от удари с дронове, потвърждавайки, че украинските сили са успели да проникнат дълбоко в територията, контролирана от Русия. Оригиналните нецензурирани кадри от всички операции могат да бъдат намерени в нашия канал в Telegram, чрез връзката в описанието под видеото. Използвайки тези руски уязвимости и разполагайки стратегически свои щурмови части, украинските сили успешно превзеха село Семеновка. Контролът над него на практика обгради селището Шептуховка, поставяйки го в несигурно положение. Падането на Шептуховка ще даде възможност на украинските сили да се свържат с бойците от плац Дарма при Журавли, укрепвайки позицията им и подкрепяйки по-нататъчни настъпателни операции. На южния фланг на Куренево руската защита е толкова слаба, колкото и на северния, поради концентрацията на повечето войски в самия град. Използвайки тези уязвимости, украинските сили превзеха селата Апанасовка и Троицке, като същевременно консолидираха контрола над Краснооктябрьск. Осигуряването на двете селища позволи на украинците да укрепят южния си фланг и да настъпят от Краснооктябрьск в горите южно от Куренево. Поради нарастващата заплаха по фланговете на града, руското командване решава да преразположи войски от Куренево, за да подсили тези уязвими позиции и да спре украинското настъпление. Вярвайки, че основният украински лъч за нападение срещу Куренево е загубил своята бойна ефективност след няколко дни без резултат, руското командване прецени, че е безопасно да премести силите си в страни от града. За съжаление на руснаците, украинските бойци пред Куренево се възползваха от тези обстоятелства в своя полза и предприеха мощен штурм директно в града. Геолокирани кадри показват, че украинците навлизат в източната му част, с което започва битката за Куренево. Като цяло, украинците забелязаха слабите руски места по фланговете на Куренево и внимателно ги използваха, за да разбият тяхната защита. В резултат на това руското командване отслаби отбраната на града, за да подсили фланговете, което позволи на украинските сили да започнат нападение и да нахлуят в него. Недостигът на руски резерви в района се оказа решаващ за украинските тактически успехи. Следователно
Следователно, руски източници сега твърдят, че при тези обстоятелства загубата на Кугенево е неизбежна. Ако намирате този репортаж за полезен, моля подкрепете ни, като харесате и споделите видеото. Също така можете да се абонирате за канала, като натиснете върху флага вдясно. Благодаря ви и ще се видим в следващия репортаж от фронтовете на Украйна.